И здравейте, YouTube, искам да заснема, че той пич е хакер и лъжец. Ти или няма сделка. Дадохме да ти ми фиксне сетовете, а той ни ги открадна. Тук с мен на Килбой, той може да потвърди. Аз бях в лук там. Чака ми. Ще му дам една легендарка първи. Не. Той първи. И... Ето той иска да ме излъже пак. Какво иска ти да дадеш първи? Да. Не, няма да стане това. Ето пише, ти си първи или не. Чакай, аз нямам. Ей, Килбой сега снима. Давам го на Чамс, той го дава на Крос и Крос направо му тели майната. Затова трябваше да снимаш, когато давахме да ни реперни сетълме. Дай, пиши. А той вика, като снима ги давай. Брат, чакай сега, нали имаш това? Ще си направиш легендарки. Аре сега. Не, няма ни ги върни, бе, човек. Ми хубаво няма, аре бе, човек. Няма да ни ги върни, умен. Ти можеш да си направиш, бе, човек. Мога да си направя, нямам голд, умен. Нали казва, че имаш? Чамс си, мама, той няма да го даде. Брат. Пиши го пак да дойде. Даваш му първо само една легендарка. Давам ти само една. Първоначално. И аз почвам да снимам. Първо начало. Така. Тук съм. Виждате, бях с луката, ама един на измами и сега ще снимаме на... Един буклук, който Килбой не трябваше да добави в скайпа. Окей, ето е. Така, този клип специално искам да го гледаш Крос. Да му биеш шута на ония. Да, и да си ни върнеш в луките. Да ни върни в луките. И фул меча, и двата фул меча. Аз съм с някакви цигански работи. Сега чакаме. Това е това. Чамс, директно на теб ти го давам. Първо. И ти го да, аз ще го дам директно клипа ми на Crossfire. По-добре го дай на мен, аз имам скайпа на Crossfire и веднага ще му го препратя. Добре, ще гледай двата клипа. Crossfire, писал съм ти, че той не е взел сето. Моля те, след клипа, ако не направиш нищо за този клип, просто моля те да ти кажа, бани го този идиот и ни върни сетовете. Тя скучка е изнасилена, няма повече да играе в този сървър, от мен го знае. Аре! Да идва! Аре, идва... Той е на върха на топ убийци, ама това се не е важно. Всеки може да го убие. Да бе, брат. Той се дразни, че вече бях в лука и можем да го убия. Уж реперваш и уж почна. Чай взема храна. Той от някъде и аз съм виновен, защото... Нали, предложа, нали, викам, моля се, не ги кради. Що направо? Не, трябваше да се спрем по някакъв начин. Нещо такова. Да. Да, това беше мен, май. То се видя, че няма да дойде. Ще дойде, аз да го карам на сила. Крос, мой човек. Не си мой човек, де? Ай, така да се каже, тая проститутка е преебана кучка. И е бани. В него, виждаш, Крос, Добре, решаваш, извинете. гледаш клипа. То май дойде. Той ли е, бе? Виж, май дойде. Не. Крос, да, както казах, ако решиш да направиш нещо по въпроса, ако искаш да ни върнеш сетовете, то знам, че ти можеш да ги направиш буквално същите сетове.
ако решиш да направиш нещо по въпроса, кажи. Да, и... Това е, да. И това беше. И това не е от мен, Аз пиша на Чамс. аз му писах. Оня ще яде тежката ръка на закона. Тежката ръка на бана, всъщност. Аре, уе. Кучко. Давай. Гледай, този буквал брат не ще я дойде, бе. Ма умничето му идея, бе. Нали сещаш, че можем да си върнем сетовете? Как? Еми Крос. Нали знаеш, че той като почва да раздава справедливост? Не мога да се спри. И това ми харесва в него. Чакай, аз ще пиша и на друг. На един легенд ще пиша. Манго, но не се ли. Той фърли, че? Не, ама... Легенд. Ма е легенд. Най-високото. Не е онер. И това е най-високото. Ако искаш да пиши на пробеги геймър тогава. Аз не го знам. Аре, уе, и давай, давам ти. Пиши. Какво ти писа? Какво ти написа? Какво ти написа? Нищо. Нали ти... Не. Какво ти написа, човек? Кажи. Не. А? Чакай малко! Да дадем на Крос. Да. Мамата. Аре, уе, нямам цял ден. Качвам го, човек, не ми пука. Давам го на Крос, давам го на Чамс, който ще е хелпър, мелпър. Би му майката. И затова Крос винаги е казвал в клиповете си. Когато трейдвайте, винаги снимайте. Да, и аз това правя. Видял се, че няма да дойде. Това беше от мен, Ионир HD. И чао.